Здравейте на всички, аз съм Гого и днес ще играем Time Shift. Всъщност това, тази игра е по заявка. Преди няколко дена някой я беше заявил и доста добър избор е направил, защото играта излезе официално 27 октомври 2007 година. И така, нека започнем. Играта игра на максимални. Нямам никакъв проблем, записвам с 60 FPS. Играта е доста така добра за годините си и като за графика е просто уникална. Дори бих казал, че някои игри по графика ги бие. Така, нека разгледаме. Така, играта общо взето е интересна. По самото заглавие Time Shift може да разберем, че е нещо свързано с забавяне на времето и точно това. Но за сега нямаме нито оръжие, нито забавяне на времето, тази специалност. Така че по-нататък в играта ще имаме сигурно такава специалност. В момента това ми е първи опит, никога не съм играл тази игра преди. За първи път в момента играя и съм доста очарован от нея. За сега не виждам нищо лошо в тази игра. Виждаме огромен робот. Get down, добре. Трябва да залегнем. Разбива сгр... това е като танкия. Мали! О, не, имаме труп! Имаме труп! Човек, добре не си момче! Бързо, да бягаме! Бързо, бързо! Бягай! Хайде, командире! След вас! Трябва да следваме, той изглежда. Не! Той тръгна. Жалко, не успях да го... Сега трябва да сме разделени. Което повечето игри става. Тук добре се скача все пак. Така ще прозгледам. Седнем да паднем тук долу. Хоп! Ето. Добре. Играта е доста лесна, бих казал, защото накъде ви видят очите, на там е пътя по принцип. Така, това казва пич, ще се скрием. Добре. Играта започва да ми харесва още от самото начало. Стига само да вземем оръжие да видим за какво става въпрос. Въпрос. Така. Аха, трябва да изчакаме тези войници, това сигурно са ни враговете. Щом се криваме от тях. А, стълба. Супер. Ето, всъщност, добрите също са терористи, така да го кажем. Не може да сме от лошите по принцип, както повечето хора го казват. Лоши, добри. Ето, изглеждаме малко като терористи. Но все пак. О, между другото взехме оръжие, аз забравям да кажа. Не обърнах никакво внимание. Вау! Вау! Какво беше това? Яко! Гранейт лънчър! Това е доста забавно, така оръжието готино стрел. О, пистолет. Доста извънземен. Но не ме вълнува. Бърст! Стреля по 3 патрона, доста здрав пистолет. Така, виждаме някакъв кораб. Не кораб, ами някакво летящо дронче. Уоу! Така, с Е. Интересно е, че с Е приближаваме самата оптика. Ето вече и първите ни плячки. Така, виждате доста реалистична кръв. И патроните също се обелязват на хората, което е рядко срещано дори в новите игри. Ето един приятел. Защо винаги умира? Защо винаги трябва, щом срещнем някой да умира? Особено в хорор игрите винаги е така. Амо.
Игричката е забавна, не е кой знае колко сериозна, лесна игра. Мен лично ми харесва. Просто е готина. Ето виждате на където ми... където ми видят очите хода. Много не съм... много не се колебая. Таква шахта. Да, ето, тук е пътя. Опа, ена ми. А, ето ми грането, вечера. Много ме кеф. Тая игра започва да ми харесва още в началото. Така, разбити сгради навсякъде. Така, виждаме, тук е някакво човека. Които ще бъдат убити. Оп, оп, виждаме варели. Страхотно. Могат да бъдат гръмнати. Ето че... ето че има някакъв горе. И ето че... хренето, много ето че. И хренето манджера ми помогна. Сега ще видим какво става тук. Оп! Та някакъв ми се показа. Някакъв отгоре на сградата. Така доста добре се справяме като за първи опит. Опа. Някакъв джип. Така, не виждам нищо. Ето го. Той ще мине начал тук. Да, ето го. Така. Така, добре, слизаме долу. Оп! Ето че... така, доста здрави. Доста здрави. Можехме малко таймшифт, но все още нямаме тази способност. Така. Така, варелите ни помагат доста. И ето че... добре, взимам някаква канавка. Тук трябва да се мине. Оп, мисля си, че това са. Keep firing! Добре, тази игра е много надъхваща. Започва да ми харесва хора. Това е то робот да го стреляме или не. Нищо няма да стане. Но за жал ще трябва да прекратя тази заявка тук, но ще продължа още мъничко. Така да видим какво ще стане с този робот. Така. Доста наши хора нападат и невъобразим лак. Така хора, много се извинявам за недоразумението, но самата игра... лошото е, че като цъкна F9 и самата игра отива на последния чекпоинт, а това ме пусна в самото начало. И без това и това мислех това да е последната там минута. Еми да, хора, това ще е от мен. Надявам се да ви е харесва заявката и самия геймплей. Довиждане, приятен ден. Очаквайте нов скрип скоро. Чао, чао.